Добър вечер с новините на телевизия Цари Брод. Започваме с водещите новини за понеделник, 9 септември. С цел повишаване на раждаемостта на още едно семейство от общинския бюджет връчени 100 000 динара за трето дете. Доколкото до нова година компетентните в страната не намерят компромис, в края на годината издателство Братство ще бъде закрито. С спектакъла «Пробуждане в лятна нощ» през Димитровград мина кервана «Артисти на път». След победата в Поповъц, Балкански остана единствения отбор в челото на класирането в нишка зона с максимален актив. Утре предимно слънчево, от сряда облачно с дъжд и по-студено време. Даниела Стоилкович и Небойша Таков днес получиха парична помощ от 100 000 динара за третото им дете. Такъв вид помощ от общинската хазна е изплатена за седми път от началото на тази година. Дом Даниеле Стоилкович и Небојше Такова, кои су недавно добили треће дете, посетили су представници локалне самоуправе. Једнократну новчану помоћ од 100.000 динара за новорођенче уручио им је Синиша Ранђелов, član општинског већа. Да би поклонил, значи, име општине 100.000 динара за треће дете. Желим му пуно здравље детето и вама као породици, па следеће године дођемо за четврто. Хвала. Mali Ilijan napunio je mesec dana. Majka Daniela kaže da su ova sredstva za nju i njenog supruga od velikog značaja jer oboje ne rade. Znači nam mnogo, volela bih da se zahvalim svima u opštini, predsedniku, znači puno naše porodici, zaista. Vi imate još dve devojčice, je li tako? Da, dve ćerkice, ono idu u školu. Šta ćete sve od tih sredstava moći da priuštite bebici? Pa sve za njega. Kupovat ćemo šta treba, pampers jedno. Pad nataliteta je globalni problem i upravo zbog toga lokalna samouprava prioritet u oblasti socijalne politike daje njegovom povećanju, ističe Nikola Jordanov, član opštinskog veća. Jordanov kaže da u opštini dominira staračka struktura i da je broj novorođene dece za trećinu manji nego što je potrebno za prostu reprodukciju. Neophodnost angažovanja lokalne samouprave u tom delu je ogromna. Optimalno je 4 deteta u jednoj porodici, preko toga majka iz zdravstvenih razloga ne bi trebala više da rađa, a s druge strane interaktivna komunikacija između roditelja i dece obično nije adekvatna. Roditeljstvo je jedno zadovoljstvo, ali i velika obaveza. Lako je postati roditelj, međutim teško je ostati pravi roditelj. Treba da akcentujemo porodicu kao temelj vaspitanja, kao jezgro vaspitanja, odnosno porodica pruža onoliko koliko je zdrava. 2011. godine rođeno je 47 beba, 2012. 50, a od početka ove godine 40 novorođenčadi. U cilju podsticaja nataliteta iz opštinskog budžeta izdvaja se jednokratno po 20.000 dinara za prvorođeno dete u porodici, za drugo 30, za treće i svako naredno dete po 100.000 dinara. Prvo dete koje se rodi u novoj godini dobija 50.000 dinara. Određena sredstva izdvajaju se i za van telesnu oplodnju, kao i za nezaposlene trudnici i porodilje do navršene prve godine deteta. Od oktobra meseca za sve trudnici i porodilje obezbeđen je i besplatan prevoz u opštini. Въз основа призванието на Министерството на вътрешните работи на България и Австрия на Европейската комисия и секретарията на Конвенцията за полицейско сътрудничество в Югоизточна Европа, полицейското управление Пирот ще проведе международна акция за спешно издирване. Симулацията за издирване ще се проведе в Сърбия и България. Терминът ще бъде съобщен утре, узнахме от полицейската станция Димитровград. А след три дни стагниране, динарът отслабна спрямо еврото с 0,2% и спадна до най-ниската средна стойност в годината от 114 динара, 66 динара за евро. Спадът е спречен въпреки факта, че Централната банка на валутния пазар е продала 10 милиона, за да се предпази от прекомерната дневна волатилност на валутния курс. От началото на годината Националната банка на Сърбия продала 345 милиона евро, включително интервенцията от днес, и е купила 90 милиона евро. Домашната валута тази година беше най-силна на 30 април, когато еврото струваше 110 динара и половина. Доколкото до нова година, компетентните в страната не намерят компромис, в края на годината издателство Братство ще бъде закрито.
През декември месец миналата година вестник «Братство» излезе за последно, като последствие на трудното положение, в което изпадна издателството през последните 5 години. Всичките опити на заетите да се намери решение не дадоха резултат. За последно помощ е поискана и от президента на държавата, министър-председателя, вице-премиера, но и от общините Босилеград и Димитровград. На въпроса ни кой от тях пръв се е съобразил с ситуацията в Братство, главният редактор на местника Мила Васов даде следният отговор. Порано сме получавали отговори, но от този тип, както вече ви казах, просто обърнете се към този и този, а той се оказва, че не е компетентен и там приключват разговорите. Ние се опитваме само това да намерим. Човек, който ще иска да говори с нас и който е компетентен да реши проблема до край за Братство. Помощ е поискана и от Националният съвет на българите, който е и основател на издателство Братство. За съжаление, отговор все още няма. Зоран Петров просто не ни дава никаква информация. Последния път, когато дойдоха тук при нас на една неофициална среща, искаха от нас, от мене по-точно, директора да дам на работниците да отидат на платена отпуска. Тя е, не знам колко, 45 дена по закона. А след това не знаят какво ще правят. Поискаха от мен да взема ключовете на всички работници, което фактически означава край на Братство. В момента Братство има дълг само към заетите, които са 11, но 4 от тях наскоро ще отидат на трудовата борса. От думите на редактора става ясно, че няма отговор нито от общините Димитровград и Босилеград, от които наскоро ще бъдат поискани 5 милиона динара за излизане на Братство от кризата. Ако и това не се получи, ще се стигне до стачка пред Националния съвет. Нашия национален съвет ще бъде първия национален съвет, който ще закрие най-важната, своята най-важна институция, на която е основател, това е Братство. Според Васов, нито една малцинствена медия в Сърбия не е изпаднала в такова положение, в каквото е Братство. Събота вечер на площада в центъра на града актьорите от Софийския театър Възраждане изиграха спектакъла «Пробуждане в лятна нощ». Темата на пиесата е домашното насилие и по символичен начин да отправя послание за мир, любов и толеранция. Любителите на театралното изкуство, много деца и заинтересовани граждани имаха възможност в центъра на Димитровград да видят спектакъл на Софийския театър Възраждане, изигран на платформата на специален камион сцена. Заглавието на пиесата с много аудиовизуални ефекти е «Пробуждане в лятна нощ». Представлението е посветено на пострадалите и все още страдащите от насилието домашна среда. В замисъл си то цели да предизвика обществен интерес към важността от превенция на този социален проблем, сподели режисьорът Роберт Янакиев. Този проблем категорично съществува и затова си го избрахме него. Надяваме се да светне някаква лампичка на хората, да се разбере, че не може нито да се крещи, нито да се вика, нито да се удря, защото утре няма да е по-добър деня. Завършваме усмихнато и весело с танци. Ние не идваме за да махаме с пръс или да сме някакви нравоучители. Но така или иначе, този проблем съществува по нашите тук ширини и си мисля, че е хубаво да го отбележиме. Завършвам с това, че за нас наистина е така приятно и емблематично, че Цари Брод ни дава така началото на европейското турне. Предстои ни един цял месец на обиколки. Никога не сме правили това. Дано да така да имаме добър ден и добър час. Надявам се. Нарастващият брой на прояви на агресия и насилие в семейството навеждат на мисълта, че това е неосъзнат проблем в нашето общество, каза актрисата Филипа Балдева. За да се направи някаква стъпка, хората, които се намират в такава ситуация, трябва да намерят сили, за да се справят сами с проблема, да потърсят помощ, да застанат сами срещу себе си и да си кажат: да, аз наистина се нуждая от някой, който да ми помогне. Когато тези хора се обърнат към за сега съществуващите звена, и тези звена, ако видят, че нуждата е по-голяма, тогава вече може би вниманието от страна на институциите ще бъде по-голямо, за да бъдат решени тяхните проблеми. Част от пиесата бе и контакта с зрителите, някои от които бяха на самата сцена. В края на спектакла публиката на голямо платно изписа своите проблеми, послания и идеи, които ще бъдат представени на финала на проекта в италианския град Торино. У породица кои вода любов, нема породичног насилја, нема травма, нема туге, нема бола.
E sad mi svi znamo da je to mnogo lakše reći nego ostvariti, ali da, mislim, poruka je zaista bila, ajde, ova letnja noć, probudite se i volite se. Pouka je dobra, šteta što je bilo jako malo gledalaca i jako puno dece koje, nažalost, mislim da nisu shvatila pouku ove priče. Smjatam će razbraha jedno, će decata ne rastet od hranata, a od ljubov v semejstvo to. Najvažnije u jednoj porodici da nema nasilja i da bude ljubavi. Dopala mi se zato što u njoj je primjer nasilja u porodici i to nasilje treba da prestane zato što je deci potrebna ljubav, a ne tuča. I ljubav roditelja i porodici. Običajte decata si i да всичките родители трябва да ги поощряваме повече да се усмихват, да бъдат разумни и честни и добри хора. Спектаклът е част от международния проект Керван – артисти на път на Европейската комисия, който ще видят зрителите в Сърбия, Босна и Херцеговина, Хърватия, Словения и Италия. Браво, Слачо! Ела, тук не се измъквай! Сезона! Интервюто с режисьора на пиесата Роберт Янакиев ще излъчим тази вечер от 21:30 часа. В портата на манастира Свети Димитрий, известен като манастирче, през уикенда бе поставена и осветена камбана. Нашия екип бе на място. Prvo zvono za slovenski hrišćane zazvonilo je u 10. veku. Tadašnji vizantijski car Mihajlo naručio je za crkvu u Konstantinopolu 12 zvona iz italijanskog grada Kampane. Odatle u mnogim slovenskim jezicima zvono i danas nosi naziv kambana. Nova kambana osvećena i postavljena na zvoniku u porti manastira Sveti Dimitrije. Osvećenje zvona vršili su sveštenici Hristivoje Nikolić iz Pirota i Slobodan Ilić. Sredstva za zvono, oko 600 eura, sakupljeno su trudom igumanije manastira Matije Raide. Nije samo mojim trudom, dobrih građana, vernika i građana Dimitrovgrada i ostalih sela, znači i trudom brata Anatolije koji je pomogao, eto, da ja i on zajedno tako, ali dobro. I drugi dobri građani, eto, hvala. Hvala im mnogo, zahvaljujem svima. Za prikupljanje sredstava trebalo je oko mjesec dana, kaže Matija Raida. Ona živi sama, dosta toga i radi sama, ali joj pomažu i građani. Dobar je grad Dimitrovgrad ili Caribrod, kako hoću da kažemo, ali narod je dobar. Dobar je, u smislu je dobar i dolazi u crkvu, koliko mogu, šta će oni, i pomažu. Sredstva su prikupljena za relativno kratko vreme, što pokazuje da ljudi zajedno mogu da učine mnogo toga. A kako jedan deo hrama prokišnjava, sanacija krova bit će sledeći zadatak za crkvu i građane. Futbolistite na Balkanski izvojuваха četvrta poredna pobeda след като вчера в Поповац край Ниш надиграха домашния отбор на Budućnost с резултат 4-2. С тази победа Балкански след четирите изиграни кръга остана единственият отбор с максимален актив от 12 точки. Kao i u prethodna tri kola, futbaleri lidera na tabeli krenuli su ofanzivno i na igralištu Begavica pored autoputa Niš Skoplje u Popovcu. Igralo se uglavnom na polovini domaćih. U 17. minutu Saša Vasov je odlično probio po levoj strani, a na penaltiku Jordan Georgijev previše oklevao. 3 minuta kasnije uzvratili su domaći, a centarfor Nikola Jovanović iz idealne pozicije šutirao je preko gola. U 23. minutu posle greške veznog reda Balkanskog, Jovanović je kao na tacni proigrao brzonogog Mladena Tošića, kome nije bilo teško da savlada Milčeva za 1-0. Tek što se krenulo sa centra, nepun minut kasnije, izjednačenje. Ilić je prošao po levoj strani, uposlio Jordana Georgijeva koji je šutirao iz prve, Saša Jovanović odbio loptu, a Aleksandar Nackov bio snalažljiviji od Nikole Ž. Jovanovića za 1-1. Potpuni preokret mogao je doneti Nemanja Ivanov 4 minuta kasnije, ali je oklevao u povoljnoj situaciji. Nakon toga Budućnost je zaigrala bolje, pa je Nenad Milčev dva puta u 29. i 33. minutu morao svojim intervencijama da spašava gostujuću mrežu. Popovčane pre odlaska na odmor u 43. minutu po nepisanom pravilu stiže kazna za promašaje. Tada je Jordan Georgijev izvanredno asistirao kapitenu Nackovu koji je pobegao kompletnoj odbrani domaćih i prevario golmana Ivanovića za 1-2. A Dimitrovgrađani su se povukli u nastavku vrebajući uglavnom iz kontre pa je u 57. minutu Aleksandar Ilić bio u solo prodoru ali bez prave završnice da bi u 66. minutu bila viđena najlepša akcija na utakmici. Saša Vasov je otklonio opasnost, Jordan Georgijev povukao kontru sa rezervistom Đokićem koji ga je slabijom desnom nogom uposlio, Georgijev slabijom levom nogom iz prve centrirao, a Branislav Ivanov slabijom desnom nogom efektno lobovao Jovanovića za 1-3.
Treći primljeni gol teško je pao domaćima, pa su u istu minutu viđena dva gruba starta Nikole Ž. Jovanovića nad Ilićem i posebno Petrovića nad Đokićem, koji su kažnjeni samo žutim kartonima. Sve je rešeno u 77. minutu. Saša Vasov je centrirao iz slobodnog udarca, Saša Jovanović loše intervenisao, a lopta se od Branislava Vasova odbila pola metra preko zamišljene ravni gola, dovoljno za 1-4. Opuštanje gostiju kažnjeno je 4 minuta pre isteka regularnih 90. Mladen Tošić je primio loptu na 20 metara, šutirao snažno po sredini, a Nenad Milčev samo ulepšao njegov pogodak za 2-4. Da se stvari u nadoknadi dodatno zakomplikuju, sprečio je posle kornera Nenad Milčev u 90. minutu. Trener Balkanskog Vojislav Aleksić nije bio u potpunosti zadovoljan učinkom svoje ekipe u Popovcu. Pokazujemo neka poboljšanja, međutim i dalje zadržavamo neke loše manire, neke padove koji su ovom prilikom doveli do ta dva primljena gola, prva dva primljena gola u prvenstvu, ali kad ne bi bilo na čemu da se radi, ne bi bilo ni interesantno, tako da imamo šta da radimo, nadam se da će ovo sve biti još bolje i bolje. Posle 4 odigrana kola, dimitrovgradski fudbaleri usamljeni su na čelu tabele i jedini imaju maksimalnih 12 bodova, 3 više od prvih pratilaca. Narednog vikenda Balkanski u sportskom centru Park dočekuje osmoplasirani Bukovik iz Ražnja, koji ima 6 bodova na svom kontu. Во вториот крг на Пиротска окръжна лига футболистите на Желюша извојуваха првата си победа в првенството, след като вчера в спортния комплекс Парк категорично надиграха отбора на Спартак Пирот с резултат 4-0. Владимир Глогов два пъти се разписа за Желюшани, а точни бяха и Стефан Николов и Бане Гюров от Дуспа. Желюша е сега с 3 точки в актива, а следващия кръг гостува в Гнилан на едноимения отбор, който е с 2 точки по-малко. Първите си точки спечелиха и юношите младша възраст на Желюша. Техните съперници от Косово с Прокуплев в събота не допътуваха в Димитровград. Първа победа отбелязаха и децата старша възраст на Балкански, които вчера с 4-2 надиграха лидер МГМ от Лесковац. Единствената загуба претърпяха децата младша на Балкански, които с резултат 2-1 паднаха от връзниците си от Лесковашкия клуб. 26-годишният Александър Милетич стана ново попълнение на баскетболния клуб Димитровград. 220-сантиметров център подписа с клуба пред септемврийския трансферен период, а през миналия сезон игра за отбора Напредък Максико от Алексинец във втора лига. А днес в Ниш се проведе събранието на клубните представители на Първа мъжка регионална лига Исток. Бяха приети правилники и програмата на лигата, а бе изтеглен и жребия за предстоящия сезон. В събота на градския стадион в Ягодина бе проведен финалния турнир от веригата «Когато няма тартан, добър е и клей», в който участваха и 4 членове на клуба по лека атлетика «Балкан» от Димитровград. Стефан Николов спечели златен медал в бягането на 100 метра за деца, с което извоюва първо място в крайното класиране от веригата. В същата дисциплина Мило Стоянов бе втори, докато Милица Стоицев при децата младша възраст бе пета. В международното първенство на Ягодина участваха над 200 състезатели от 17 клуба. Остава да видим прогнозата за времето. След слънчевия и топъл преди обед, утре в следобедните часове се очакват повече облаци на места с дъжди гръмотевици. Вятърът ще е слаб с променлива посок. Минималните температури ще са между 12 и 18, максималните през деня 25 до 30 градуса. В сряда ще е променливо облачно и топло с дъжди гръмотевици, а максималните температури ще са между 23 и 29 градуса. В четвъртък температурите значително ще се понижат. Ще бъде облачно с валежи и гръмотевици, а на места се очакват и по-обилни валежи. Променлива облачно с дъжд ще е и в петък, а слънцето отново ще ни се усмихне през почивните дни. Още веднъж водещите новини. Цел повишаване на раждаемостта на още едно семейство от общинския бюджет връчени 100 000 динара за трето дете. Доколкото до нова година компетентните в страната не намерят компромис, в края на годината издателство Братство ще бъде закрито. С
спектакъла «Пробуждане в лятна нощ» пред Димитровград мина кервана «Артисти на път». След победата в Поповъц, Балкански остана единствения отбор в челото на класирането в нишка зона с максимален актив. Утре предимно слънчево, от сряда облачно с дъжд и по-студено време. Такива бяха новините на телевизия Цариброд. Лека вечер ви желаем!